Това е малката Нола. Макар че е само на 6 години, Нола е със забележителни мерки. Тя е дълга 5 метра и тежи 50 кг. Собственикът на тигровият питон я отглежда от бебе. Взима я преди 6 години, когато тя е дълга едва 40 см. Всеки има предпочитание към различен вид животни. Едни гледат рибки, други кучета, трети котки. Аз си падам повече по екзотични животни. Змии, паяци, скорпиони, фредки, такива истории. Какви животни имате други? Имам две фредки, мъжко и женско. Имам един царевичен смок, женски, питона Нола, който е женски, на 6 години. Имам рибки кардинали и две котки, ангорски. Баща и син. Внушителните размери на Нола обаче съвсем не се дължат на изобилна храна. Николай храни домашният си любимец на 2-3 седмици, като в основното меню са включени живите кокошки. Кротка е свикнала с хора. Тя живее в терариума, защото температурата е по-висока. Нейните изисквания са 28-32 градуса, и плюс това имам котка в къщи, котката влиза в менюто и не е хубаво да се срещат. Тигровият питон може да достигне до 10 метра. Отглеждана в домашни условия, собственикът е категоричен, че Нола е от кротките домашни любимци. Въпреки това не препоръчва разпространената в някои страни практика собствениците да поверяват грижата за детето си на тигровия питон. Змията се навива около детето, защото то е топло, а тя се нуждае от тази топлина. Тези студенокръвни, тяхната телесна температура се регулира от външния свят и навива се около детето с цел да се затопли. Не бих препоръчал да се остава малко дете с такъв екземпляр като моя, защото тя може да го изде. В смисъл, може да стане така, както е кротка, не се знае какво ще стане. Не е хубаво да е без надзор с малки деца. Важно правило преди да се доближим до подобен питон е да се държим на разстояние от главата. Задължително е и присъствието на собственика. Първото пипане в терариума трябва да е от мен. Друг няма да позволи друг да я пипне. И от тук натам, щом аз присъствам, е супер дружелюбна и любопитна към всички, които са идвали вкъщи. До момента агресия няма, но не вярвам и да има. Колко време Нола прекарва в сън? При тях е полусън. Половината от мозъка спи, както при делфините. Другата половина е будна. И по принцип тя не се движи. В природата е така, тя овува от засада, хапва, след това се крие някъде и си чака плячката. Може да се каже, че това е повечето времето спи, мързелува като сън. И въпреки, че Нола е дружелюбна с хората, за препоръчване е винаги човек да има спрей, съдържащ алкохол, който да му е под ръка в случай, че питона стане агресивен. Като всяко едно животно, човек, тя може да се оплаши от резко движение пред главата и може да помисли, че някой нещо иска да я заплаши и тогава става агресивна, възможно е да ухапе, в последствие да задуши, но до момента не се е случвало такова нещо. Ухапването от такъв питон не е опасно. По-голяма заплаха представлява задушаването. Интересен факт за тези влечуги е, че при евентуално отстраняване на главата, тялото на змията живее още известно време след това.